С какво се занимава вашата фирма? Фирма Людал Friction ЕОД е специализирана в производството на фрикционни изделия за товарни автомобили, основно свързани с спирачната система на автомобилите. Защо решихте да се насочите и да кандидатствате към европейските програми? Решението не беше много трудно, тъй като всяка нормално работеща фирма в страната, обстоятелствата налагат да се целим към някакво развитие, което не винаги е лесно със собствени средства и усилия. Вие кандидатствате по програмата Развитие на човешките ресурси. Какъв е проектът ваши? Разкажете повече за него. Проектът се изразява в създаването на нови работни места, които към момента сме срещали трудности сами да ги реализираме, поради нуждата на специализирано оборудване, за което трябва да бъде подсигурено за тези работни места. Колко лица ще бъдат включени по проекта? За конкретния проект са 12 места, 12 лица е бройката, която ще бъде включена, като с тях ще покрием около 3 дейности, които са съвсем нови, които до момента не са били автоматизирани, са били изпълнявани по коренно различен начин в производствения процес, но с добиването на оборудването, което съпътства работните места, съответно ще се оптимизира. Има ли таргетова група в местата, в които ще наемете работните места? Имаме даден брой работни места, които целят наемането на млади работни кадри, които са до 29 години и съответно определен брой места, които са за лица пред пенсионна възраст, по-възрастни. По проекта искате да закупите и техника. Каква точно? Една от основните машини, която липсва и в момента в производствения процес, е машина за опаковане на продуктите, което в момента се извършва ръчно. Идеята е да бъде закупена автоматизирана линия за опаковане на продуктите. Там имаме предвидени 2 работни места. Също така една нова дейност е стругаров резист, което също липсва в процеса ни и ползваме външни услуги в момента за извършване на ремонтни дейности. Смятате ли след реализиране на този проект да кандидатствате и по други европейски програми? Да, смятаме. Определено това е нещо много важно за нас като фирма от производствения сектор в България и се стремим да следим актуалните програми, които текат и които са планирани, за да може да се възползваме, където са за нещата, които биха ни били от полза. Министерството води активна политика за подобряване кандидатстване, условията за кандидатстване по европейските програми. Вие срещахте ли някакви трудности при процедурите? Не, мога да кажа, че всичко мина много гладко и с много навременно съдействие като информираност от Министерството, когато и да е било нужно и за каквито и да е било въпроси. Най-добрият начин за информираност също е чрез областния информационен център в град Враца, който дава пълна и навременна информация за текущите програми и за възможностите за кандидатстване. В началото на изпълнението на първия ни проект бяхме посетени от представители на центъра и получихме пълна подкрепа и информираност от тяхна страна за подробностите по изпълнение и кандидатстване за други потенциални проекти, които бихме желали да участваме. Бихме посъветвали всеки, който от производствения бранш или всеки, на който би му помогнал това нещо, да се възползва, тъй като развитието в днешните времена е много важно, бизнесът е много динамичен и постоянно трябва да се прави нещо и да се намират най-ефективните варианти за развитие. Това е една много добра възможност за всеки.